Акцията днес е за няколко неща. Първо да раздадеме стикери, които са срещу нежелана реклама, които всеки може да залепи. Те се раздават от платформата stopreklama.net, а в момента ги раздаваме и на живо. А основната част от акцията е събираме от тези хора, които искат тяхната нежелана поща. Това са обикновено рекламни брошури в по-голямата си част. Измерваме им ги. За всеки 200 грама от техните брошури им даваме по една ябълка, защото горе-долу 200 грама е нежеланата поща, която получава едно домакинство в София и толкова горе-долу тежи и една ябълка. Това е акцията. Искаме просто да обърнем внимание за това, че излишно се разхищават много природни ресурси, в това число хартия. Само през пощенските кутии на София за една година минават 10 000 тона хартия, което са около 200 000 дървета. Това, което искаме, е да обърнем внимание, че това нещо може да бъде предотвратено, като всеки си поръча стикер Stop Реклама от нашата платформа stopreklama.net. Механизмът работи вече от април месец и всъщност ние не случайно избрахме днешния ден, защото днес очакваме да надхвърлиме 11 000 домакинства, които са поръчали вече и използват стикера Stop Реклама, което е някъде от порядъка на около 2% от домакинствата в София. С механизма Stop Реклама ние искаме до април месец 2023 година да покриеме някъде от порядъка на между 4 и 5% от домакинствата в София. И това ще бъде един много голям успех, защото той ще се равнява на това, на начина, по който са започнали да работят тези механизми преди 15-18 години в различни други страни от Европейския съюз. Ние сме първият подобен пилотен проект, който е финансиран с европейски средства по програма опазване на околната среда от Министерство на околната среда и водите. И всъщност успеха на един подобен механизъм може би ще позволи и на други общини в България да започнат да го прилагат.